Добър ден, дами и господа! Днес ще отремонтираме принтер 1022 на ще му смениме така наречената силиконова ролка. Вече малко е по-разглобен. Много важен елемент, щивчето, което, ако не се сетим да го махнем предварително, е изхвърчало по 2. Надявам се да се вижда добре. Така, сваляме капачето. И това е нашата печка. Това е въпросният силиконен барабан, който ще сменим, който в случая се е изметнал. И се получава ето този ефект, който лист къде го сложих, ето го. Както може да видите, ето това нагръне е благодарение на изметнатия силиконен барабан. От изметнат имам предвид, че явно материалът просто е умалял с времето, с работата, което е нормално. Поради това е спуснал и не се предава въртливото движение от центъра на оста към периферията. Отваряме печката, т.е. се сглобяваме, за да можем да отворим. Тук имаме една серия от кабелаци, които е желателно по-внимателно да ги изтръгнем. Просто причина, че купонзите също с времето по-остаряват и може да измъкнем някой купонка. Така. Няма как да не махнем тази серия от кабелаци, тъй като тя реално ни пречи, за да освободим изпичащото устройство от корпуса на принтера. Тук заделяме кабелите, които не са към него, към изпичащото устройство. Белият кабел е захранването на керамичния нагревател. Той ще трябва да излезе до край. Нямаме избор. Тук вече не пречи, ще го правим в следствие. Така, забравили сме на болченце. Благодарение на автоматизираната отверка решаваме да се отмена бързичко и ето това е печката на принтер 1022. Какво следва? Има още няколко болченца. Които освобождават тези капачета. То се вари с повдигане. Съответно мръсотия няма как да няма, тъй като тонерите тикат и цапат. Така, какво виждаме тук? Ето е мръсотията. Значи, това е така нареченото тефоново чорапче. Под него е локализиран керамичният нагревател, който реално изпича мастилото върху листа. Може да видите, това оранжевото нещо си е силиконовия барабан, който ще сменим. Виждате, тук има малко прашинки от него, явно той тук се е разкъсал, оттам е тръгнал целият проблем.
тук имаме придържащи пружинки. Които трябва да освободиме. Не знам дали се вижда, малко сила искат от тях. Така, и внимателно да не хвърчат, да извадим някой око. Значи тези пластини впоследствие много често се бърка позицията им, се разменят. Обикновено на тях пише, ето за тази примерно пише, че е дясна. Но трябва да се отреагира кое е дясно гледане. Печката се монтира по този начин, т.е. дясна тя е тук. Имаме предвид, че тя е дясна, когато гледаме принтера отпреди. За да не стават обърквания. Естествено, ако се обърка, би трябвало да не паснат. Така, това е нашата печка. Белия кабел казахме, ще го извадим, тъй като трябва да изкараме печката, а той не ограничава. Ето, това е великото устройство. Може да видите, това е керамичният нагревател част от него, той продължава по цялото протежение, тук влиза, това е краят, също тук влиза напрежението. Внимателно с него, за да не нараним спълното крапче, както и самия нагревател. Ето е проблемната част. Значи, както казах, въртеливото движение, виждате, тук има разстояние, т.е. съвсем ясно се личи, че се е отлепил, така да се каже, силикона от желязната основа и въртеливото движение съответно вече не се предава както трябва към периферията. Сега ще ви покажа един такъв нов, за да направите сравнение. Не е разпечатано. Сега ще го разпечатам. Ето един нов такъв силиконов барабан. Сега може да си направите разликата. Ето тук как е разкъсано, докато тук при новият всичко се изглежда доста стабилно. Съответно, от старият взимаме зъбното колело, което трябва доста внимателно да отделим, тъй като имат навика често тези клипчички да се чупят. Да се надявам, че няма да изчупя сега. Взимаме и този ограничител, вместваме го. От новия всъщност няма да вместваме, защото ще ползваме новият. Пардон за това. Той дори си има лек слой лепило върху него. Може би с цел да не бяга много, което обаче добре, такова. И съответно поставяме зъбното колело. Той е дорако устойчиво, няма как да се обърка. Малко е мръсничко. Ето тук има едно парцалче за случая. Завършваме мръскотията. Така. Този барабан може да се правим от него валяци. Ще се го пребера да не пречи и да не загрозяваме детето, че е достатъчно разхвърляно. Все пак. Така, следващата стъпка е да огледаме така наречените бушини. Значи, тези модели не се износват много, гледаме, няма много прах, има леко износване, но ще живеят винаги.
И съответно за по-добрата им работа ще ги намажем с малко грес. Доста манинко. Не е необходимо да прекаляваме. Ето и обяда дойде. Добре, ти видях. В момента си вкадах колега. Правиме, имаме урок, както сменя силиконова ролка на ДЦЗ. Така, ставяме ролката, както се вижда, моля. О, мънчета е топче. Брат ми? Да, кучето разкарваше с много вече нещо.